Здравейте! Който не ме познава, казвам се Калин Иванов и ви показвам полезни и интересни неща от моя живот. И днес започваме нова рубрика. Това отзад е Honda Jazz и тази кола е на женската половина от моето семейство. И от време на време тайничко ви казвам, че я карам, защото е голямо удоволствие да се кара така в градска кола. Но има малки проблеми, които жителите не ги забелязват и за това с от време на време като карам, гледам да ги изправя. Какъв е проблема сега? Проблема е с задната врата. Вижте. Отваря се, но не й достига малко. Иначе се държи. Пак показвам. Стига до това положение и не продължава. Ако я побутнем леко, се отваря. Има два проблема тук. Тези пръчки се наричат амортисьори. Ако като го побутнем това се връщаше, значи проблема е за амортисьорите и трябва да се сменят. Но при нас ето се вижда как амортисьорите се опитват да го бутнат. Затова проблема не е в амортисьорите, а ето тук. Сега ще приближим да ви покажа. Проблема е ето тук, в този детайл, в този шарнирен болт, който е силно корозирал и не позволява свободно движение на амортисьора да изтласква достатъчно нагоре капака. Горния амортисьор е добре. За да свалим амортисьора, отвиваме тези два болта тук и тези два болта тук. От същата страна са и от другата страна тези два и тук имаме два. И след това ще ремонтираме. За безопасност, която преди всичко безопасност, както казват англичаните safety first, имаме една такава гредичка, с която ще подпрем капака, за да не падне на главите. И взимаме инструмент, включваме в правилната посока, отвиваме на обратно на часовниката стрелка, завиваме по часовниковата стрелка. Първият болт е свален. Втория болт. И продължаваме горната част. Свалихме амортисьора, сега ще свалим и другия. Горната част виждате как се свърти свободно, а долната с затруднения. Тук е проблем. И сваляме капака ръчно. Качваме се да чистим. Както вече споменахме, безопасността е преди всичко, затова ще си сложим ръкавици, понеже ще работим с разни киселини и други смазочни материали, които не са запипани с голи ръце. Така, слагаме си ръкавиците и да видим какво е положението. Ето това се движи, този шарнир се движи много добре, но долния е с скърцане и затруднение. Затова взимаме една такава течност преобразователна ръжда и ще
опитаме да свалим ръждата от този шарнир. Самия шарнир е пресован, така че не може да излезне да го зашкурим и да го изчистим. И затова ще го потапяме в тази течност и постепенно ще раздвижваме, докато ето виждате как ръждата почва да пада и раздвижваме до положение, в което свободно ще може да се върти, почва да пада ръждата. Виждате какво се получава в паницата. Трябва да се използва керамична паница, тъй като ръждопреобразовател действа върху всички повърхности, които са с метал. Виждате как се изчисти метала тук. И продължаваме да въртим, за да освободим всичката ръжда. Виждам, че вече по-свободно се движи. Така многократно ще трябва да го въртим, за да падне ръждата от шарнира. И продължаваме, докато го изчистим напълно. Ето вече виждате как свободно се движи, докато сега ще покажем другия. Ето. Не може да се движи свободно, докато вече го раздвижихме. Още малко ще го потъркаме и после ще покажем следващите стъпки. И след така доста раздвижване и търкане, виждате, не знам дали се вижда добре на камерата, как започна вече да лъска металът и да не е така ръждив. Той от самата, това е фосфорна киселина, фосфорната киселина няма да стане бял и лъскав, но ще си остане такъв матов и черен. Но вече движението му е доста свободно. Сега изчакваме да се изпари всичката течност, да попие хубаво. Време на време може да попиваме. И продължаваме с другия амортисьор и след това ще смажем, ще гресираме. След като махнахме ръждата, е време да смажем детайла. За целта ползвам грес, която е синя на цвят, но има и други греси. Не е задължително да е такава и вкарваме с една клечка колкото можем повече вътре в самата дупка. И раздвижваме и вкарваме пак. Като целта е да влезне колкото може повече вътре в самия амортисьор. Остатъка ще го изтриеме, не е толкова фатално. Така накланяме на всички посоки, за да може да вкараме вътре повече грес. Греста спомага за по-плавното движение на шарнирния болт и го предпазва в същото време и от ръжда. Така че това е много полезно вещество. Така, след като го направихме от тази страна, ще направим, въпреки че тук се движи добре, ще гресираме малко и отсам. Както и ще намажем, ето тук по цялата дължина, ще смажем тази
щека, не знам как се казва, за да може по-плавно да влиза и излиза в гнездото тук в самия амортисьор. И с това ще повторим тази процедура и върху другия амортисьор и отивам да сглобяваме, да видим дали сме отстранили проблема или трябва да купуваме нови амортисьори. Сглобяваме по обратния начин. Имайте предвид, че ето тук пише L и R, да не объркате ляво и дясно, защото няма да станат. Значи L отляво, R отдясно, сглобяваме. Да, първо трябва да завиете двата винта, иначе може да получите несъответствие в дупките, да не съвпаднат. Затова първо ги завиваме до крайно положение на ръка и след това дозавиваме. И дойде часът на истината. Сега ще проверим дали сме решили проблем. Държи се капака. Пускаме. Това е. Малко му не достига съвсем. Още малко. Но той ще се раздвижи с времето. Съвсем малко не му достига, значи амортисьорите все пак не са много силни, ще трябва да ги сменяме и тях. Пробваме. Почти се отвори догоре. Съвсем малко остана, но то ще се раздвижи самата ръжда и ще стане по-добре следващите няколко пъти. Втори опит. Ето, почти догоре, съвсем малко остана. Да покажем по-отблизо. Почти съвсем 2-3 см, не такава голяма разлика от преди. Това означава, че амортисьорите все пак са за смяна. За сега ще пропуснем този момент, но така е с колите, закупени от Австрия. Винаги имат ръжда, която трябва да се справяте с нея. Отваряме капака да видим колко не може да се отвори. Около 2-3 см. Но все пак вече ми е над главата и няма да се удрям. Това беше от мен за днес. С този нова подканал започваме ремонт на автомобили. Който не се е абонирал за канала, чукнете долу камбанката, изберете всички събития, за да не пропускате следващите и коментирайте, ако искате, споделяйте. Чао за сега! След няколко дни пазаруване и дигане нагоре-надолу на капака, ето какъв е резултат. Вече се опира догоре.